Добър ден на всички! Искам да ви споделя моя опит с пробването на хапчетата F-Etaps. Получих доста добри резултати в разстояние на около 6 месеца, даже вече 7 месец. И за това искам да направя това видео, за да са спокойни всички хора и да знаят как работи това хапче. Значи това са хапчетата F-Etaps, за които говорим. Американско производство са. Произвеждат се в Лос-Анджелис. Не ги произвеждат китайци, защото преди имало марки, които са започнали американците да ги произвеждат в Китай и след това всичко това е отишло на кино като качество и като резултати и хората са се отказали. Аз съм ползвал много добавки в моя живот с моите автомобили, имам доста опит с тях и да ви кажа честно, наистина много малко от тях вършат работа. Реално ми свърши само една добавка, която се казва Forte, и тя се произвежда в Южна Африка, но в Европа много трудно се намира. Преди 3-4 години се продаваше по интернет в Испания, но вече човека преустанови и започна да продава още по-скъпи добавки, които аз пробвах една от тях, обаче не ми свърши никаква работа, честно казвам. Беше комплексна добавка за изчистване на турбото, за изчистване на филтъра за финни частици, за намаляване разхода на гориво, за изчистване на инжекторите. Но не мога да ви кажа, че на мен това нещо ми свърши някаква работа, след като използвах и тя е течна добавка. Така, сега ще ви покажа какво представлява хапчето F-Etaps. Отварям опаковката. Не знам защо. Да. Така добре е запечатано. Така. Ето ги хапчетата. Това е хапчето F-Etaps. 1 грам е хапчето. Това хапче по принцип се слага за дизеловите автомобили. Едно хапче на 60 литра и за бензиновите автомобили едно хапче на 80 литра. Значи вече след това вие ще си прецените пропорциите. Много важно нещо е всеки собственик на кола да знае колко му е резервоара, защото има хора, които мои колеги и мои клиенти не си знаят резервоарите, слагат по половин хапче. Оказва се, че това хапче не създава достатъчно добра концентрация в двигателя и след това не се получават такива добри положителни резултати, както се случи при мен. Преди да ползвам хапчето на този автомобил, това е Ford, закупен на 19 октомври 2012 година. Чисто нов съм го закупил, вече е на 3 години и преди ми харчеше около 7,2-7,3, говоря ви за смесено каране. В момента, ползвайки 26-то хапче, съм сложил, защото преди бях правил едно видео, което не ми хареса и сега се опитвам да направя едно подобрение на видеото, за да е малко по-ясно и за да е малко по-точно, което виждат хората. Значи на 26-то хапче автомобила ми минава 1000-1020 км, ги минавам за смесено каране. Говоря от градчето, където живее Кастро Диавес до Билбао. И основната част е само градско. Когато се движим на дълъг път, на големи разстояния, изминаваме до 1200-1220, един случай имаме с 1240 км. Но това вече зависи много от стила на каране на човека. Ако обичате да карате малко по-спортно, значи резултатите ще бъдат малко по-различни. И това е съвсем логично и съвсем обяснимо. Така че хапчето как работи? Хапчето за мен има 4 действия. То започва да работи от резервоара на автомобила и минава през цялата хранителна система, минава спокойно през горивния филтър, почиства инжекторите, почиства ви нагара в цилиндъра, по нагара, който е по челото на буталото и след това вече ви запазва, когато горенето е толкова пълно, че няма как се казва, нагар. Значи този нагар не се отлага в филтъра за финни частици, не се отлага в катализатора и тогава вие си запазвате де-факто целия автомобил. При мен не са се получили никакви проблеми с двигателя, не съм имал никакви повреди, които да ми създаде хапчето. Хапчето се разтваря на 100%. Има много видеа в YouTube, които показват как се разтваря хапчето, за колко време се разтваря, но мисля, че ще се наложи и аз да ги направя, да ги има на български език, защото всичките
видеозаписи са направени на испански и на английски. И за по-голямо удобство това ще го направя задължително. Сега ще ви покажа, аз на 3 октомври 2015 година минах първия технически преглед на автомобила и там ми показва какви са изгорелите газове на този автомобил, какви са де-факто токсичните газове. Ето тук го показвам това нещо. Тук показва на 25, къде беше? Да, на 3 октомври 2015 година е минал автомобила на технически преглед. Това е автомобилът, снимката, тук задължително се прави снимка. И ето тук показва каква е стойността на токсичните газове на 1 кубичен метър. 0,7. Това е автомобил Евро 5 и влиза абсолютно в рамките за този автомобил, в нормите за Европа, защото вече в градове като Мадрид, като Барселона, замърсяването на въздуха вече е много сериозно и даже има страхотни ограничения за влизане на автомобили, които не са хора, живеещи в града в пиковите часове. И това е. Резултатите са ми много добри. В това пакетче има 4 хапчета, които стават за 4 резервоара, които са от 60 литра за дизел. Поставя се първо хапчето, след това се зарежда горивото и при дизела му е необходимо 3 часа и половина, за да се разтвори хапчето. Ако искате по-бързо разтваряне, както го правя аз, има такива резачки за хапчета, които ги ползват, се продават по аптеките. Хапчето се нарезва на 3, на 4, на 5, на колкото е възможно, за да има по-голяма контактна мощ. След това се внася в резервоара и зареждате. По този начин сигурно ще спестите около час и половина. Другия вариант е, както правят хора, които са с тежкотоварни автомобили, ги разтварят в 5 литрови туби или в 3 литрова туба, оставя го една нощ да се разтвори и от нататък излива това съдържание с гориво и след това дозарежда останалата част. Другото, което исках, аз споменах преди това, че това хапче за мен има 4 действия, значи намалява разхода на гориво, предпазва ви двигателя, по същия начин предпазвайки двигателя и изчиствайки двигателя от нагарите, ви предпазва и маслото, защото финните частици от нагарите слизат през буталото и през цилиндъра и затова маслото ви става черно, естествено, и това променя структурата на маслото и променя цялата работа на маслото за това, което е предназначено. Мазането става по-лошо. Аз съм направил, между другото, когато си смених маслото, в момента съм на 11 000 км след смяна на масло, остават ми още 9. Тогава вече ще извадя една малка част, примерно 200 или 300 мл, за да се види какво представлява маслото. Имам масло, което съм го запазил от предишния път, което беше доста по-черно, за да видя каква е разликата. И третото нещо, което е много важно, нали, запазва ви филтъра за финни частици за по-новите автомобили, който струва много пари, запазва ви катализатора. И четвъртото много важно нещо, което ми казаха в България, аз пък не мога да го опитам, защото температурите не са толкова ниски, тук зимата пада най-много до 2 градуса плюс. Но имам отзиви от хора, които ползват хапчето при температури минус 15, минус 20 градуса, че автомобилите им палят без проблеми и нямат тези проблеми, които са ги имали преди ползване на хапчето. Така че може да го опитате. Това е моето доказателство. Благодаря ви.